Здравейте, приятели! Аз съм Росица Янакиева и реших в последния ден на кампанията за Европейски парламент да застана пред вас и да ви кажа най-важните съществени неща, така както ги разбирам, така както ги чувствам аз. Това е седмата кампания, в която участвам, персонално. Но този път с особен ентусиазъм и жар, защото разбирам, че България вече е в едно друго пространство. Тя е в европейското пространство. И голямото предизвикателство пред политиците, това число и пред мен, е да намерим верния път България да се променя с по-бързи темпове, за да може да живеем по-различно, малко по-добре. Най-бедните хора да забравят грижата за това как да изкарат насъщния. Хората, които имат повече възможности да могат да помагат на по-бедните, инвестирайки в производство. Ние се нуждаем именно от това. От една нова икономика, която е по-различна, по-модерна, но в която трябва да се инвестира. Не само средства, но да се инвестира потенциал, да се инвестира наука. За да може, когато излязат младите хора от университетите, да не отиват зад щанда или сервитьори в заведенията за обществено хранене. Не може държавата да инвестира в тези млади хора, грижайки се за тяхното образование и накрая те да не се реализират. Или пък, инвестирайки в образованието, да се окаже, че инвестираме в някоя чужда и далечна държава. Защото с нашите български пари ще подготвим специалисти, които да отидат далеч в чужбина да се реализират. Смятам, че има възможности хората, които отиват в Европейския парламент, да не отиват за заплати, да не отиват за комфорт, а да отидат всички еднопосочно, заедно, по най-важните теми, които засягат начина, по който живеем, да бъдат консенсусни. И там, в Европа, преди всичко да защитават интересите на нас, на българите, на българската държава. Затова в неделя, когато застанете пред урните, не мислете за уния 50 или 30 лева, които някой ви е дал. Тези 30 или 50 лева ще свършат за 1-2 дни, а после пак по същия начин. Изберете този, който ви предлага най-добрата алтернатива. Не случайно съм в АБВ. Зная, че там са събрани интелигентни хора, които могат да предложат добри решения, за да живеем, пак казвам, малко по-добре в следващите години и още по-добре в по-перспективен план. Благодаря ви!